Господин Стойчев, много благодаря, че приехте нашата покана. Отново ви намираме на басейн Спартак, както винаги. Кое прави всъщност връзката ви с водата толкова специална и да продължавате да се занимавате и да сте близо до басейни? Може би това, че целият живот ми е минал във водата. Аз съм започнал да се занимавам с плуване на 6 годишна възраст в Смолян. Училището, което посещавах след това в университета, казармата и до ден днешен съм всеки ден в басейна. Това е моят живот, водата. Не мога да не ви върна към най-запомнящия си миг, може би от тази година. Вие защитихте световната си титла по ледено плуване в най-големия северен град в света, Мурманск в Русия. Какво беше преживяването от пътуването като цяло и от успеха от състезанието? Няколко месеца преди Мурманск, вие знаете, ние взехме участие с моя екип в първото организирано състезание във водите на Антарктида. И смея да твърдя, това беше едно наистина много тежко състезание за мен, с оглед на това, че самото пътуване до Антарктида, близо двуседмичен престой на този кораб, на който бяхме, това е нещо, което те кара да излезеш от зоната на комфорта. И в като добавя към това и студената вода във водите на Антарктида, минус 1,2 градуса по Целзий, 1 градус и 2 десети, това много утежни и, ако така мога да се изразя, моето участие в това състезание, защото не ми беше много трудно да живея две седмици на 100 метров кораб. Движенията са ограничени до минимум. Постоянно този кораб се клати. Самия дискомфорт преди самото състезание беше достатъчно неприятен, за да самото плуване да бъде трудно. И след като всичко мина успешно, това ми даде увереност, че ако продължа да тренирам, мога да се справя с състезанието в Мурманск, именно световното първенство. Защото най-трудното нещо в леденото плуване е да се умееш да разпределиш правилно силите така, че да ти стигнат до финала. Кое е различното? Студа прави така, че всяка изминала минута, която ти прекараш в ледената вода, силите все повече те напускат и възможността да завършиш с желаната скорост дистанцията се намалява. Така че увереност ми даде това плуване в Антарктида и може би тренировките, които направих след Антарктида, ми даваха възможност да защита титлата, но от тук нататък ще бъде много трудно, защото броя на младите състезатели се увеличава, годините ми напредват и ще има все по-добри и по-добри пловци в леденото плуване. Вие сам споменахте Антарктида, нека поговорим още малко за това първо приключение изобщо плуване в Антарктида и в ледените води. Кое беше всъщност най-страшното от пътуването и накрая плуването не дойде ли просто като облекчение, че всичко от останалите неприятности ще приключи? Идеята за Антарктида се роди 2015 година. По-скоро аз много отдавна исках да отида на Антарктида и да плувам, но не знаех как може да стане това нещо и как да го направя, поради редица рестрикции за този континент. И 2015 година, когато бях поканен на първото световно първенство по ледено плуване като гост, разбрах, че това е един от вариантите, който ще ми отвори вратите към целта, която съм си поставил, да плувам във всички океани по света. Оставаха ми само водите покрай Антарктида и Северния ледовит океан. И поради тази цел започнах с опитите си в ледено плуване, които бяха никак успешни, беше ми много трудно, болезнено студено, но постепенно нещата си така поеха нормални измерения. Успях да преборя този дискомфорт и може би година и половина по-рано, още 16-та година, на края, началото на 2017-та, започнахме да говорим по-конкретно за това пътуване до Антарктида, да организираме самото пътуване като дати,
като кораб, с който ще отидем до там. И започнах подготовката, събрах екипа, който ме придружаваше през цялото време и в общи линии така се случи. Даже всъщност по това време, миналата година, ние вече бяхме в Аржентина. На 24 ноември направихме самото плуване. И сега от дистанцията на времето една година по-късно, кои са първите мисли, които нахлуват в главата ви, когато се върнете към онзи миг? Задоволство, опит и щастие от постигнатото. Още веднъж казвам, че Антарктида е едно много различно място. Антарктида е място, на което много малко хора са били, а и още по-малко са имали възможността да плуват. И мисля, че поредна постигната моя цел, която очаквах да бъде по-лесно достижима, но не беше. А коя е следващата цел? Те не останаха много. Това, което ви споделих, опитваме се да направим плуване в водите на Северния ледовит океан, максимално близо до Северния полюс. Това е... По това работа в момента, но просто нямам яснота още и конкретика как ще се случат точно нещата. След 11 титли в плувния маратон, как стана прехода към леденото плуване? С желанието ми да плувам на всички океани в света, нямаше как да плувам в тези студени води, ако не започнах да се занимавам с такъв тип плуване. Да мога да свикна, да се адаптирам, да добия опит. А колко е трудно да се свикне с тази тръпка да положи в ледените води? Това е нещо, което е строго индивидуално за всеки човек. Значи, за един човек, ако му е лесно, на друг човек му е по-трудно. В такъв случай всичко е до опит, всичко е до нагласа, всичко е до желание да превъзмогнеш себе си и да се справиш с трудностите. Аз самия изпитвах трудности в началото, но си казвах, че трябва да се справя с това нещо. Казвах си, че щом другите могат да го направят, и аз ще го направя. И трудностите, през които минавах в плувния маратон, са коренно различни от трудностите, които са в леденото плуване. Но това си е просто друга среда. Но ако някой си мисли, много хора ми казват, че на теб не ти е студено, напротив, на мен ми е много студено, но успявам да направя така, че да не го показвам, защото няма смисъл от това да махаш ръце, да крещиш, няма да ти стане по-топло. Нека ви попитам обаче така, какво всъщност стои зад всички успехи, зад всички тези постижения, които ние виждаме, но съм сигурен, че много малко хора си дават сметка какво стои зад тях. Ами като всеки един човек, който е постигнал нещо различно от другите хора, стои лишение, труд, работа, нищо по-различно от с другите български спортисти, които вие разговаряте. Всеки един се труди, лишава се и прави повече от останалите, за да бъде по-добър или най-добрия, в зависимост от спорта, в който се състезава. Всички тези лишения обаче се отплащат. През миналата година вие бяхте приет в Международната зала на славата на плувните спортове, а до година ще получите и престижната награда Посейдон. Какво означава за вас подобно признание? В Форт Лодърдейл месец май 2018 година беше моето приемане в Международната зала на плувната слава. Тази година, преди може би близо месец, получих наградата Посейдон, която ще бъде връчена до година май месец в Ню Йорк. Наградата Посейдон се дава от Международната зала на плувната слава на организация или на личност с изключителен принос за дадения вид спорт, в случая маратонското плуване. Така че двете награди те нямат общо. За щастие се случват за първи път на българин. И се радвам, че имам възможността да бъда този човек, който да представи малка България пред голямата световна плувна общност, а именно в държавата, която е номер едно в плувния спорт, Съединените американски щати.
Какво означава едно подобно признание за един българин от малка България? Това е решение на хората, които гласуват. Те избират кой е достоен за тази награда. Това не е мое постижение, това е олицетворение на цялата моя кариера в техните очи. А съвсем наскоро приключи поредното издание на детския турнир за Мората. Вие се занимавате един от основните организатори на турнира. Колко е ценно всъщност децата да се запалят по плуването? Това беше 21-во поредно издание на плувен турнир за Мората, което направихме в първи уикенд на месец ноември тази година. Ами, може би това е едно от най-важните състезания в календара на Плувен Клуб Левски, това, което Плувен Клуб Левски организира, защото сами ако се замислите 21 години поред да организираш състезание във всички тези години на прехода, при всички тези перипетии, които минахме, никак не е лесно. И тук е място да благодаря, да поздравя колегите от Плувен Клуб Левски, които са поставили основите на този турнир и през годините са правили всичко необходимо да бъде организиран, и ние сега поемаме щафетата и продължаваме с организацията му. Важно е децата да участват в такива състезания, защото когато има масовост, когато има много деца, които да участват, възможността да се отберат по-добри и тези, които ще бъдат новото елитно плувно поколение на нашата държава, е много по-лесно. Също така не трябва да забравяме, че плуването е спорт, който е... Плуването е здраве. Плуването може да се занимаваш от 4 годишна възраст до 104 годишна възраст. Всеки може да се занимава с плуване цял живот. Дали през годишните години с различна интензивност. Но с организирането на този турнир ние показваме, че сме наистина социално ангажирани към този спорт. Ние показваме, че не всичко е само на думи, са необходими и дела. Това, което е и желанието на целия екип в Плувен Клуб Левски, да постоянно да създаваме възможности и условия за децата да срещат в нас един клуб, в който те могат след училище или преди училище, в зависимост от смяната, която учат, да дойдат да се срещнат със свои връстници, да тренират заедно. Защото не е тайна, че спорта създава приятелства за цял живот. Аз имам приятели по целия свят и в цяла България, които сме спортували като деца и до ден днешен си поддържаме контакти и се познаваме. И може би към финала на нашия разговор споменахте и за развитието на спорта, за това, че децата трябва да се занимават с него. Как изобщо виждате и в момента развитието на плуването в България? Все пак вече две квоти за Олимпийските игри до година са сигурни благодарение на двама наши пловци. Според мен в последните години българското плуване има подем. И Йосиф Миладинов и Антон Иванов са фантастични пловци. В мъжкото плуване, според мен, до сега не сме имали такива толкова добре изявени момчета. Факта, че и двамата се класираха толкова рано с А-норматив, което е гарантирано участие в Олимпийските игри, сам по себе си говори, че те са на необходимото световно ниво. Вярвам, че в следващите няколко месеца ще има възможност на още няколко български пловци да покрият нормативи за Олимпийските игри в Токио. Също така мисля, че имаме две прекрасни момичета, които също са много близко до нормативите, и ако тяхната подготовка мине успешно следващите няколко месеца, възможността да имаме и женска квота е много реална. Така че, според мен, българското плуване е в подем, и ако продължават с този ентусиазъм българските плувни клубове да работят, ако продължават родителите да подкрепят своите деца в спортните им начинания, защото родителят е също важен фактор в формирането на един състезател, и ако децата продължават да горят с желание да се реализират, да имат постижения, които тяхните връстници нямат, несъмнено бъдещето на българското плуване е добро. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря още веднъж.